Хладилен бус, 4.20 метра, автоматик и падащ борд. Познай колко струва. Много хора правят една грешка. Взимат хладилен бус, но без достатъчно място или без удобства. И после губят време, пари и клиенти. Истината е, че за сериозен бизнес ти трябва голям обем, мощност и лесно товарене. Точно това предлага този Iveco Daily 35S18. 2021 година Евро 6, 3.0 дизел с 180 коня и 8 степени автоматик. Комфорт и сила в едно. Пробег 229 500 км. Нов внос с сервизна книжка и готов за работа веднага. Оборудван с климатроник, печка, навигация, блютут, автопилот, електрически стъкла и огледала. Всичко необходимо за дълги курсове. Категория до 3.5 тона. Кара се с Б категория. Цена 24 500 евро. Ако искаш бус, който върши работа без компромиси, обади се във Vans BG, град Карлово, на 0876 32 22 22.